Здравейте, ще сме гледат, аз съм Дивака 576 и нещо отворим Legendary Chest. Така да си увелича звука. Айде бе, стига бъгвай. Така, увеличил съм си звука и ще платя 9 джема, за да го отворя. И гледайте. Не исках грейвярд. Но сега ангел ме прокля. Другия чест опаник ще е с епик чест. Ангел ме прокля. Имам още един грейвярд. Тъпа карта. Грейвярд, мръзен от теб. Може да те прати на друг, той да ме прати, мразя грейвярд.